В днешното ревю ще разгледаме един протеин, който по принцип не бих си купил, защото имам предразсъдъци към марки, които са тежко рекламирани от инфлуенсъри, но понеже голяма част от вас изразихте желание както в секцията за коментари под видеята, така и в Telegram канала да разгледам този продукт, реших все пак да похарча едни 60 лева, да си го взема, да го тествам и да ви кажа дали си заслужава, или може би парите ми са щели да бъдат по-добре похарчени за друг продукт, който звучи по същия начин. Очевидно това видео не е спонсорирано от Jim Beam и нито едно от бъдещите няма да бъде, така че единственото нещо, което мога да спечеля е вашето доверие, ако ви предоставя обективно и полезно ревю. Поради тази причина разделям видеото на две основни части. В първата ще се концентрираме върху състав и хранителна информация, а във втората ще разгледаме вкус и моето субективно мнение за ефективност и цялостна оценка на продукта. И последно, преди да продължим, напомням, че в Telegram споделям информация за бъдещи ревюта, както и може активно да участвате в сформирането на съдържанието, като гласувате за това какви теми да бъдат разгледани и върху какво да се концентрирам. Линк към Telegram канала оставям в описанието отдолу. Състав и хранителна информация. Първото нещо, което прави впечатление, е прозрачната туба, което колкото и добре да изглежда и да създава идея за прозрачност, че знаете какво купувате, е много лоша идея и доста често е достатъчна причина да оставите тази туба и да се насочите към някоя друга. Суроватъчният протеин е богат на аминокиселини, които са чувствителни към светлина, особено към UV лъчите и съответно може да се получи фоторазграждане. Тоест, когато протеинът е изложен на светлина за продължителен период от време, може да се получи окисление на аминокиселините, както и да се намали хранителната стойност. Окисление може да се получи и при мазнините, дори и в суроватъчния протеин, където те са в малки количества. Тоест, освен липидната пероксидация, която може да доведе до образуване на свободни радикали, има вероятност за влошаване на вкуса и намаляване срока на годност. Няма да задълбавам повече по темата, защото значително ще изместим фокуса, но това, което трябва да запомните, е да избягвате прозрачни туби и да се насочите към плътни такива или най-малкото тъмно отцветени, които могат да филтрират поне част от светлината. Интересното е, че по-бюджетната версия True Way е всъщност в плик, което предоставя по-добра защита. Другото нещо, което не ми хареса, беше липсата на Safety Seal или хартиената част, която е на гърлото на тубата. Това се прави поради две причини. Първата очевидно е да се покаже, че продуктът не е отварен и по никакъв начин не е използван, а втората е да се предпази от влага и кислород. По принцип продуктът си имаше пластмасово опаковане около канта, както виждате, и лента, която минаваше отгоре, така че първата част е покрита, но нямам високи очаквания, че това е ефективен начин за запазване на самия протеин. Понякога при транспорта може да се случи така, че протеинът да избие този Safety Seal и той да остане на самата капачка. Специално проверих, това не беше случай тук, защото хартиената част е залепена за капака с силикон. Знам, че изгубихме доста време да говорим за тубата, когато трябваше да се фокусираме върху хранителната информация, но тя идва на второ място, защото първостепенна важност е съхранението на самия продукт. Така че ако решите да се спрете на Just Way, подсигурете да бъде складирано освен на сухо и хладно място, като всеки друг протеин, и на такова, което е лишено от слънчева светлина, като в някой шкаф. Относно хранителната информация, тук нещата изглеждат доста по-добре. Доза от 30 грама имаме 1,7 грама мазнини, от които наситени са 1,2 грама, въглехидрати 2 грама, от които захари 1,8 грама и 22,5 грама протеин, всичко на обща енергийна стойност от 113 калории. Тоест получавате протеиново съдържание от 75%, което е доста добре за протеин концентрат и потвърждава състава, че макар и може би малко, все пак се съдържа и изолат и хидролизат, иначе количеството протеини щеше да е някъде около 70%. В продукта има добавени витамини и минерали, което със сигурност е плюс, но поне за мен те не оказват влияние върху взимането на решението, понеже са в сравнително ниски количества за доза и съответно, ако спортувате редовно, не може да разчитате на тях като заместител на комплекс от витамини и минерали. Но все пак е хубаво, че ги има, както и храносмилателния комплекс Digizyme, който трябва да спомогне за по-доброто усвояване на протеина. Относно подсладители, има сукралоза, който е изкуствен подсладител, и стевия в допълнение, така че продуктът не е овкусен изцяло с стевия. По принцип обсъждам цената и дали продуктът си заслужава към края на видеото, след като сме разгледали всички елементи, но понеже структурата е малко по-различно и тук в първата част обсъждаме само фактите, ще изместя тази част тук.
Това, което виждате тук, е разфасовка от 1 кг, който аз закупих за малко по-малко от 60 лева, понеже е доста лесно да намерите поне 5% отстъпка от някой инфлуенсър, който решите да подкрепите. Добавяме към това, че има и 2 кг разфасовка, която с отстъпката идва на грубо 97 лева. И продукта става наистина изкушаващ. Особено когато ви го препоръча някой, когато следите и мислите, че той знае по-добре от вас какво представлява качествен продукт и естествено му вярвате, че поставя ваш интерес преди банковата си сметка. Така че да, Just Whey определено изглежда като продукт, който е като Just Buy, но нека разгледаме и другата страна на монетата, където аз ви давам моето субективно мнение за продукта, където включвам вкус, разбиване и ефективност, която аз лично не намерих. Вкус, разбиване и ефективност. Както обикновено, започвам с това да ви покажа как изглежда самия прах. Загряваме една лъжичка, като имате предвид, че лъжичката събира малко повече от 25 грама, така че за да ударите дозата от 30 грама, трябва да загрявате смело, с връхче или горе-долу лъжичка и малко. Ето така изглежда и самата пудра. И сега ще ви покажа и как се разбива. Ако следвате описанието, трябва да сложите между 200 и 300 мл вода, съответно ако го обичате по-гъсто или по-рядко. В случая съм сложил 250 мл и ще ви покажа как се получава самата консистенция. И откривам глътка, за да ви кажа как е на вкус. Като цяло наистина е доста приятно. Има вкус, това е чоклет милкшейк и наистина си има вкус като на шоколадов милкшейк. Лек е, което на мен лично ми харесва, защото аз не съм фен на тежките шейкове, така че определено е нещо, което може да се консумирате с лекота след тренировка или по всяко друго време на денонощието. От тук нататък всичко, което казвам, са мои лични субективни мнения, опит и наблюдения, а не факти или ефекти, които може да очаквате, така че всичко, което чуете, може да приемете с една доза скептицизъм. Протеинът не ми предостави някакво ниво на засищане, както правят някои други продукти, и докато не мога да говоря за ефективност от едва няколко дена прием, мога да кажа, че след близо 20 години пробване на най-различни марки и типове протеини съм изградил доста добра представа за това, кои протеини ми влияят добре и кои преминават през мен с минимална ефективност. На хартия няма нещо конкретно, което мога да посоча срещу самия протеин. Хранителните стойности са добри, източника на протеин е добър, няма добавена соя, няма аминоспайкинг или аминоподсилване, вкусът е добър и се разбива доста лесно. Според мен разликата до голяма степен идва освен от прозрачната туба и от начина на извличане на суровината, защото качествените начини оскъпяват крайния продукт, а в крайна сметка всички ги интересува колко протеин получавам в доза и каква е цената на протеина. Така че в дадения случай според мен бизнесът оптимизира за това да предостави на клиента това, което търси на оптималната цена. Това, което се опитвам да кажа е, че ако до момента сте били само на Jim Beam и преминете към някои от марките, които аз считам за по-високо качество, като например някои от тези в ляво, било то PVL, Dymatize, Allmax, Ultimate Nutrition, New Zealand Whey, Sun или дори някои от доста известните като Optimal Nutrition Gold Standard, определено според мен ще видите разлика. На теория цената наистина е добра за това, което получавате, но аз съм на мнението, че е по-добре да се похарчи някой лев отгоре и да си вземете по-добро качество, отколкото според мен нищо за малко пари. Отново казвам, това е мое лично мнение и опит, вие може да го споделяте и да мислите също за продукта или точно обратното, да сте видяли добър ефект от него, да ви е харесал на вкус, разбиране и изобщо да нямате никакви оплаквания от продукта. И в двата случая ще се радвам, ако напишете в секцията за коментари отдолу какво мислите и какъв е бил вашия опит с Just Whey, така че хората, които обмислят да го купят, да имат доста по-пълна, ясна и полезна представа за продукта, а не просто да се доведат на един човек зад бюро в затъмнена стая. Надявам се това видео да ви е било от полза. Ако е било така, ще оценя един лайк и може да се абонирате към канала, за да не пропускате подобни видеа. Благодаря ви за отделеното време и до следващия път.